Здравейте, пичове! Днес ще ви покажа къде можем да си закупим най-ефтино серверна машина в нашите региони в Европа. Като започваме с Contabo. Contabo разполагат с, бих казал, едни от най-ефтините виртуални машини на пазара и качеството се повече се подобри с годините, така че препоръчвам го. Другите, които бих ви показал, са OVH, те са базирани във Франция. Те също предлагат виртуални правят сървърчета, load балансъри, dedicated сървъри и други, но сега ще гледаме виртуалните сървъри. Цените в OVH, това са новите им, които са странно по-ефтини, все още стоят на сайта, но сега ще ви кажа малко повече за тях. Да гледаме тези са реалните, защото ако забележите, тук имаме 2 ядра, 4 ГБ RAM, а тук имаме 4 ядра, пък със същата RAM и пространство. Дори имаме повече интернет. Защо това е по-ефтино? Защото явно е било за празниците. Ако цъкнем да го поръчаме сега, ще забележим, че ето това е новата виртуалка, която е по-ефтина. Избираме без някакъв договор, ангажимент и така нататък. 10 работи Ubuntu, Linux 24 и стигам до тук, че селектирания сервер от нас вече не е наличен. Там. Ако цъкнем обаче на старите им виртуалки, съответно можем да си изберем регион, което прави това невалидно. Ако отидем обаче в Contabo и си изберем виртуални сървърни машини, виртуални правят сървъри, my bad, ще забележим, че цените им са по-ефтини и с по-добри параметри. Това е 4-ядърен процесор, 6 ГБ RAM и т.н. ще си ги разгледате. Като селектираме тук имаме също опции за неангажираност, т.е. се плаща всеки месец. Нали, има някаква разлика в цената, но тя не е много, може да си ги разгледате. И европейски регион, както е с без latency, е безплатен, 400 ГБ SSD, не трябва VME. Избираме си Ubuntu и вече започваме да си конфигурираме съответно виртуалния private сервер, като тук може да му генерираме някаква парола. Противно няма да го направя сега да ви покажа. Object Storage, това е за ако не трябва някакъв допълнителен storage за бекъп или за нещо private мрежа, можем да си добавим, ако искаме да достъпваме съответно с VPN след това. Това не е бендовете, които може да смени, тук е описано. 32 терабайта е просто откачено добро като лимит и 200 мегабита в секунда конекция, която е абсолютно достатъчна. В нашия случай поне. Тук имаме един IP адрес, ако искате да си доплатите още един, ако ви трябва за нещо, може да си доплатите и имам съответно add-ons. Само бих вметнал тук, че SL сертификатите са скъпи, т.е. ако искате да си получите сертификат от Contabo, ще ви струва 85 евро. Може би това е една от причините да продавате ефтино виртуалните си машини. Но има и други начини, с които да се здобиете с такъв. Но това ще го говорим в друга следваща поредица. Чао сега!